Здравейте, Локс, аз съм Coldplay и тук при мен отново е Дорганик. И сега първо ще ви покажем моб спаунера, който е направен лично от мене. Той не е помагал за нищо. Ето го. И да, сега и ще да направим нещо тук пред къщата. Затвори вратата по дяволите. Да отворя ли да затворя? Няма значение вече. Добре, ела са долу. Флинт. Да, и ако чуете нещо, защото сестра му е там. Ела е тук долу са на... Имаме 10 такова. Вълна. От тия вълна има 10 вълна. 10 вълна е тук. Ще го направим с вълна. Тук е така. Чакай. Сега ще я дам. Е така. Къде беше вълната? Не, тук... Аз я взех. Защо викаш дай вълна? Човек. Бегай. Аре, строй. Чакай, е тук недарак. Не бе, трябва да сложим нещо зеленичко ето. Зелено, ама нямам зелено. Зелена вълна. Зелено. Чакай бе, аз. Сетих се бе. Чакай, имам. Точно сложим, чакай. Да бе, имам кактус, имам и 5 вълна точно. Как ще сложиш кактус бе? Кактуса като се изпече стана такова. Няма да го печеш този кактус. Абе, мълчи са там. Ще се излагаш тук пред хората. Чакай. Чакай. Какво ще кажеш, бате? Слушай. Я излез бе, бате. Виж как ме дразни сега. Какво те дразна, какво правиш бе? Добре. Не от листа бе! Да сега ще видиш кой я поставя. Ама не бе, то вече не ти трябва такова тук. Дърво за да ти... О, бати якото. Добро утро. Не бат, знаеш колко? Но то те шарпак. Не мога как се вижда. При мен се вижда много. Ти с мисълта ли си? Ти как? Какво купаш с кирка бе, бате? Нямам лопата. Нямаш лопата. Сега ще си дам лопата, ей ти лопата. Да ти купаш с кирка пясък. Умно. Бати якото стана. Бата, заклевам те. Че някакви ми пише пускай. Чко яко, а ти не ми вярваш. Какво? После ще си пишеш това скай. Тук няма, имаш ли нещо интересно? В това честа на къща стана ми. Абе, то ще го бана! О! Кой то? Некъв тук само ми спами. Бате, ти си най-големия нахалник, ще ти прата клипа да видиш. Аз ли? Не, бате, и продължава да ми спами. Аз ли? Аз ли ти продължавам да спами? Не, некъв тука. Банни го. Да пиши на две го банни. Не бе, в скайпа. Не, да беше казал поне в скайпа. Не си извървам. Бате, аз ти викам в скайпа. Чакай, пишем на това Собри. Собир, бе, Собри. Собри, къде ще го прочета. Да банне тая, която вчера ме предсака за всичко. Няма, освен ако не му дадеш такова. Освен ако не му дадеш... Доказателство, да. Служи... Аз ти казах, че стане някакво, а ти не. Да, отново сме тук, имахме малко проблеми. Съседът който си пред мен. Ама, не бате, това стана много оригинално. Става нещастно. И да, това тук ни е магазинчето, може да идвате. Сега ще ви кажа на 3 км от спауна е някъде. Не някъде, ами... Аз ще ходя да си обера това. Толкова е някъде. Ще ходя да обера... Шуъркен. Градинката. Да. Това пак се е върнало. Супер, бе. Супер, супер. Пак трябва да ги съдя. Виж колко са ме... Да, чуйте, вижте колко много хубаво имам. Като два се повтарят.
И един... ама абсолютно неполезен. За какво си ме направил тогава? Ти... А така си има. Я чакай сега. Савата ще те садне. О, Вау! Вау! Значи ето само тук си оправя. Хитен! Да, правя съм идиот. не се правиш, ти си идиот. Гледайте какъв е нагъл, значи. Вика ми, че съм идиот. Кой е най-гал, бе? Ти! Добре. Напишете в коментарите дали е долен. Мали, запалих се! Какво по-хубаво от това да се запаля? И аз бих мечтал да се запаля. Абе, аз хванах тук, нали, то от безкрайния източник хванах 2 рибки. Да бе! Ай, стига. Я чакай, сега ще се пробвам в клипа да фана. Да бе, сериозно, 2 рибки фанах. Две рибки, бе. От някаква водичка, бе. Две рибки. Вата, аз я забих в това. Оп. Я. Абе, нищо. Ладно. Лагна. Бе. Лагна. Лагна. Мълчи. О, ес. О, ес. Знаеш какво стана така, бе? Значи, ако сървъра пак лагне, викам, то клип няма да го снимам. Снимах го 3 пъти и 3 пъти сървъра крашва. Знаеш какво става, те? Вземи въдиците и размятай на всяка такива въдички. За да задръж 10 бутона. Абе, не е лагнало, бе. Лагнало е. Вземи въдиците и задръж 10 бутона да виж какво става. Казвам, ти ще се очудиш. О, ес. Вата, около мен нищо няма. И да, хора, сигурно ще крашне сървъра и довиждане. И довиждане на зрителите. Ти си на въпрос. И да, сървъра крашне като очакваното и чао.